Това е анализът на транзитът на Марс във Водолей, който се развива от 15 март до 23 април 2024 година. Особеното е, че в момента Сатурн присъства там и това не се случва всяка година. Сатурн прави пълна обиколка в зодиакалните знаци за 28-30 години. Така че подобен съвпад може да е имало преди един такъв период и може да очаквате подобно влияние през едва след 28-30 години във вашия живот. Затова е важно да обърнете внимание на това общо влияние на двете планети. По принцип те не са особено хармонични, но хубавото в момента е, че поне Сатурн е в собствен знак и дава по-благоприятно влияние. Марс е по-активната планета, по-агресивната, но в този случай Сатурн е този, който ще може да контролира ситуацията. В обществен план Сатурн изразява народа и неговото поведение. В обществен план Марс изразява военизирани структури и заобщо ръководството. Така че в момента по отношение на глобалното развитие на света може да се очакват развитие на конфликтни ситуации навсякъде по света. Може да се очаква, че по отношение на тях, ако те са на ниво вътре в самата държава, превес да вземе мнението и изобщо решенията, които народа пряко иска да изложи, да упражни, да заяви. Разбира се, в тези моменти ще се налага контрол от някакви военизирани структури, но изглежда, че те в момента ще бъдат подчинени на влиянието, което има народа като цяло. По време на този транзит на Марс във Водолей, когато е съвпад с Сатурн, вече споменах, се случва и ретроградността на Меркурий, която ще протече в знакът Овен, ще засегне Овен и ще обхване част от Риби, ще премине през една ключова точка, в която така влияние индиректно оказва Марс като управител на знака Овен. Това ще бъде по-подробно разгледано в видео, което и изобщо публикация, която засяга транзитът на ретроградният Меркурий. Но сега в този материал, в тази публикация, ще обърна внимание как може да се повлияе, какво ще е общо влияние. Пак повтарям, както и в други публикации, че само един транзит не може да обхване цялата живост на живота. Влиянията са смесени и винаги трябва да се разглеждат комплексно. Иначе... Това е период, който ще разшири много вашите контакти с различни хора. Ще се интересувате от общественото мнение по различни горещи теми, по различни важни въпроси, свързани с развитието на държавата, в която живеете, на обществото, на определени социални групи или просто отношения вътре в обществото. Ще има противоречие в тези отношения, даже не само като цяло народ управление, но и като отношения и противоречия вътре в самата група, в която участвате, в социалната група. Може да участвате в подобни събития, свързани с протест или с остро изказване на мнение по отношение на различни социални въпроси, защото основната тема винаги ще бъде социалното развитие, развитието на обществото, изобщо отношенията вътре и цялото цялостното добруване на това общество. Ще мислите и за повишаване на материалното си състояние. Някои от вас имат възможност да получат сериозно увеличение на приходите си. От една страна това може да бъде със сериозно разширение на клиенти, на бизнес, особено ако работите в някаква инженерна насока с машини, тежки машини, изобщо с заводски капацитети, даже фабрични, фабрики, заводи, производство. Това може да ви доведе до разширение на сериозни клиенти и това, пак казвам, както и в увода на това видео, не се случва всяка година или често в живота. Все пак такъв транзит се случва веднъж на около 30 години. Затова бъдете готови, действайте активно, подходящо за съответните ситуации и може да разчитате на много положително развитие. Успоредно с това, че се покачат приходите, съществува сериозна тенденция да направите важни разходи. Ако засягат ваш бизнес, ясно е, че това ще бъде свързано с сериозни инвестиции и засягащи отношения с чужбина, може да направите внос на някакви
машини или просто каквито и да било други доставки или пък да изнасяте своя продукция. Но в личен план също стои тази тенденция. Може да мислите за сериозни покупки от чужбина, даже включително с някакво пътуване. Ако отидете, можете да си купите сериозни неща оттам и да си ги донесете обратно в мястото, където живеете. Като цяло активен период, бъдете внимателни само и с тенденцията за такава възможност да възникнат някакви конфликтни ситуации, било то с ваши колеги или с хора от обществото, с които общувате. Това може да е просто поради израз на свое мнение, но ако го изразявате категорично, най-вече чрез речта, бъдете внимателни как общувате с различните хора през периода, в който Марс транзитира в знака Водолей. Много пряко и активно е въздействието за развитие на бизнес и кариера. Може да стартирате някакъв сериозен нов проект, може да продължите развитието, може да развиете нова дейност, ако управлявате собствен бизнес. Със сигурност ще действате доста агресивно, доста активно в тази насока. Ще се изисква личното ви участие и като идеи, и като физически усилия. Разчитате на покачване на материалното благосъстояние, на подобрение на средата у дома. Ще имате възможност и за реализация на някои творчески идеи. Опасност обаче има от гледна точка на това, че ако идеята не е добре обмислена, ако не е наистина правилно или целесъобразно съобразена с вашите намерения, то тогава може да установите, че вместо покачване на приходите в някакъв момент има отлив от тях или необходимост да се направят нови разходи. Но каквато и да е ситуацията, през каквото и препятствие да минете, имате възможност в края да отчетете положително развитие. Просто трябва да имате предвид, че може нещата в този период да не се случват с тази скорост, която желаете, защото противоречие между интензивността на желанието да действате активно и обстоятелствата, които налагат повече обмислене или просто съобразяване на много фактори, в край на краищата ще дадат някакво средно аритметично, което ще ви даде една средна скорост, но във всеки случай в положителен аспект. Дори да имате забавене на някакви приходи през този период, може да разчитате, че след това ще получите тези приходи и ще успеете да разширите клиентската си мрежа. Знакът Близнаци. Този период се характеризира с възможности за много пътувания на далечни и на близки разстояния. Ще бъдете много активни, ще участвате активно в това пътуване, може вие да шофирате, но може да пътувате и по други начини. Периодът е достатъчно дълъг, за да направите повече от едно пътувание, които ще са важни за вас и ще ви носят положително развитие. Във всеки случай, за тези от вас, които имат нужда от работа с експерти, с съвети, ще имате възможност да ги получите и ще трябва да вложите повече усилия, или пък съответните разходи да направите, ако вие ползвате консултанти, на които после трябва да заплатите съответната услуга. По-вероятно това да засяга въпроси, свързани с развитието на някакво инженерно дело, може да са производствени мощности, някакви машини, може да са такива знания. Ако сте ангажирани в такова образование, то периодът е изключително благоприятен следствие на много усилия, които влагате да постигнете невероятни резултати с перспектива да така повишите възможността за общуване, за реализация, за комуникация, включително и в чужбина. Вашият баща може да бъде по-активен през този период, може да влизате в някакви противоречия с него, но във всеки случай ще намирате баланс на отношенията, ще изясните важни въпроси, засягащи включително и семейно имущество, така че по-скоро в насока недвижими имоти или моторно превозно средство, действайте спокойно, познавате своите родители, общувайте активно с тях и ще постигнете съответните резултати. Може да настъпи някакво противоречие в намеренията или така, идеите между вашия баща и вашата майка, но всичко може да се реши логично и по мъдър начин.
Знакът рак. През този период трябва да подходите с повече внимание към всички неща, които се случват в живота, но колкото и да внимавате, тенденцията е доста силна да преживявате някакви внезапни ситуации. И въпреки, че Марс е доста благоприятна планета за вас, все пак в този транзит може да причини някакви неочаквани ситуации, които да не са особено приятни. Най-вече това може да са внезапни травми, внезапно нараняване на ръка, може да се порежете, ако не внимавате. Затова изключително внимавайте, ако се налага да работите с остри режещи предмети. Възможно е да възникне ситуация на внезапна травма, внезапна болка, внезапна криза. По-вероятно да е свързана с става, с кост или с храносмилателната система, най-вече долната част, това е дебелото черво, може да получите някакво неприятно усещане. За някои от вас това може да е период, в който да се наложи хирургия, но е по-добре да не действате по отношение на планова хирургия, само ако се налага спешно, тогава ви не може да контролирате ситуацията. Като цяло обаче ще ви даде закрила този транзит, ще успеете в края, не в самия край, изобщо от каквато и ситуация внезапно възникнала да се случи, да се измъкнете по подходящ и благоприятен за вас начин. Онези от вас, които мислят за някакви сериозни инвестиции, то е по-добре да не обсъждат въпросите със свои близки, роднини и приятели, а да действат въз основа на някакво експертно мнение, но и там трябва да бъдете много внимателни, защото може да има подвеждане или просто в периода, в който е нужно да не може да се свържете със съответния съветник, със съответният експерт. Във всеки случай насоката на една такава ситуация ще бъде желанието ви да подобрите материалното си състояние, да повишите приходите си. Такава тема може да бъде някакво наследство и то също да изисква решаване на такива въпроси. Знакът Лъв. За някои от вас това ще бъде много сериозен период, в който може да вземете решение, изобщо да реализирате много сериозно обвързване, може да се свържете с личен партньор, даже на ниво брак, или на много сериозно решение да съжителствате заедно до края на живота си. Периодът е благоприятен за това и имате такава възможност. Ако обаче вниманието ви е насочено не в такъв личен план, а в развитие на бизнес, на работа, на кариера, периодът дава възможност за много сериозен договор с сложни клаузи, с сложен предмет даже на договор, много стойностен, много така дългосрочен. Това ще бъде много благоприятно, ако по някакъв начин сте ангажирани в производствени дейности, там, където работят хора, които трябва да извършват рутинна работа, изисква се по-дълъг процес на работа, повече отговорност. Очаквайте да получите положителни резултати, не бързи, но стабилни с напредване на времето, макар и бавно, възвръщаемостта ще бъде сериозна и тази, която очаквате. Някои от вас могат да започнат нова работа и стартът да бъде с такъв един сериозен договор, който обаче е на лична основа. В този аспект някои могат да променят место работата си или да вземат някакво важно решение в тази насока. Няма да е лесно, ще имате възможно да се колебаете, да не знаете какво да решите, но е възможно да разкриете някакви тайни, които да ви помогнат да вземете окончателно това решение. Изглежда, че обаче целият този период до 23 април, от 15 март до 23 април, може да даде тенденция за колебливост. С това бъдете внимателни, най-важно е да не вземате бързи решения, а да са основани на добро премислене, на така сериозна преценка на всички факти, които имате и с които разполагате, и е добре те да бъдат всички факти. Тези от вас, които вече са обвързани, трябва да внимават в общуването с личния партньор, защото ако до сега сте имали някакви проблеми, те могат да доведат до внезапни, така взривни ситуации, без да ги очаквате нещо да се случва. Възможно е подобни искри да прехвърчат заради това, че внезапно по някакъв начин се разкрила някаква информация пред вас,
която до сега не сте знаели. От друга страна, обаче, ако се развива стабилно вашата връзка, може да разчитате на много активно общуване с партньора в цялото ежедневие на денонощието и в светлата и в тъмната част. Може да споделяте различни тайни, да решавате сложни въпроси, колкото и сложни да са те, колкото и противоречиви да са мненията един към друг, нали, които предлагате единия или другия, все пак може да намерите решение. Знакът Дева. Важен период в момента и в по-дългосрочен период от специално транзита на Марс, който, напомням, пак е от 15 март до 23 април. Марс при този транзит може да стане причина за задълбаване на някакъв конфликт, за въвличане на други страни, други участници в решаването на този конфликт. Това може да засяга отношения с ваши колеги, с ваши подчинени, в зависимост от това каква позиция заемате във вашето професионално развитие. Бъдете внимателни как общувате с тях, защото възникването на конфликтност може да ви причини така неудобства, може да причини неблагоприятно влияние по отношение на вашата личност, може да е даже причина за определени разходи. Опитайте се да не се въвличате в никакви ситуации, свързване с някакви интриги, особено ако те изхождат от вашето намерение да постигнете някакви материални резултати. Не манипулирайте хората, въпреки че имате способност в този период да ги правите. И от друга страна, вие не се поддавайте на манипулация, а мислете трезво, поне се опитвайте да мислите трезво. Във всеки случай, ако работите усърдно, имате възможност да постигнете всички резултати, които са свързани с отношения с чужбина, включително и с пътувания. Имате възможност да се заемете с подобрение на здравето си в много сериозна форма. Ако имате енергия, ако имате възможности да спортувате, правете го, заемете се с активни действия, свързани с физическата ви подготовка, ще постигнете много положителни резултати. За някои от вас този транзит ще даде възможност за лечение на проблеми, свързани с стави, с кости, с някакво възпаление или изобщо с някаква травма. Ако обаче се отнасяте неразумно към физически занимания, към спортни занимания, този период е момент, в който може да си причини някаква травма, която да има нужда от лечение. Затова бъдете внимателни. Тези от вас, които по някакъв начин са ангажирани в съдебни спорове, трябва да очакват периода да засили енергията за битка. И всички страни, всички участници ще бъдат по-активни, но стремежът е въпросът да се реши по справедливост. Знакът Весни. Ако работите, ако се развивате по отношение на някаква творческа дейност, това ще бъде доста активен период и въпреки противоречивата енергия на Марс и Сатурн, ще можете да прилагате доста усилия, които да ви водят до положителни резултати. Възможно е да успеете да съчетаете в своите идеи, въпреки че една идея е интересна, когато е оригинална. Вие ще успеете да приложите някакъв традиционен подход с доста активност и това ще бъде интересно за другите хора. Ще бъдете доста ангажирани със свое образование, ако сте в съответната възраст и сте ангажирани в такава дейност. Ще може да полагате съответните усилия, ще се изисква от вас да учите по-активно, но пък и ще имате съответната енергия. Онези от вас, които имат свои деца, ще бъдат ангажирани с тях, може да има някакво напрежение, може да е свързано с някакво притеснение заради здраве тяхно или заради някакви противоречия, просто защото те по принцип в момента ще бъдат доста активни и може да влизате в някакви такива противоречия. Може да се налага да направите някакви разходи, свързани с тях. Но опитайте се да оставате спокойни, да не влизате в противоречия, в конфликти с децата. Изглежда, че спорът може да засяга тяхно заминаване някъде или разходи, които те искат да направите. Знакът Скорпион. Много активно време за тези от вас, които са ангажирани в бизнеси като строителство, някакво инженерно дело, работа с недвижими имоти, интериорен дизайн.
така, автомобили, независимо дали търговия, производство или даже и ремонти, свързани с такива продукти. Ще действате много активно. Ако имате нужда да направите сделка, която е лична ваша по отношение на недвижим имот, може да разчитате, че този период може да даде добри възможности. Даже може да получавате информация от обществената среда. Независимо дали са публикации в интернет или чрез свои познати, може да получите подкрепеща информация в тази насока. Трябва да бъдете внимателни все пак, да не се предоверявате. Някои от вас могат да се заемат с доста сериозен ремонт у дома, който да е свързан с промяна на конструктивни елементи. Може, примерно, да съборите някаква част от стената или да изградите нещо, което е по-сериозно от обикновено боядисване и лепене на плочки. По-сериозен е аспекта. Може би ще е така желание домът ви да стане по-удобен за повече активности. За тези от вас, които работят от къщи, това ще е период, който техният бизнес от дома ще се развива много активно, но определено ще засяга развитието на бизнеса, на професията, на кариерата. Действате активно, възможност има да подписвате различни договори или поне да се срещате с хора, с които може да определите, че тази среща е някакво договаряне. Имате възможност това да доведе до покачване на приходите ви. Знакът Стрелец. На първо място ви очакват различни пътувания, които във всеки случай ще бъдат свързани с много работа. Ще имате възможност да общувате много активно. От една страна това ще бъде общуване с ваши близки приятели. Възможно е да попадате в спорове, ситуации на спорове с тях. Но ще постигате съответното решение, което устройва и двете страни. От друга страна ще може да общувате с голям, така широк кръг от обществото, най-вече чрез интернет, чрез различни комуникации на имейли, на телефонни, невъзможни, нали, такива разговори. Пък и в живо общуване също е възможно. Ще трябва да взимате важни решения, засягащи бизнеса, персонала, ако управлявате такъв. И съответно някакви консултантски услуги или просто консултантски преценки най-малко. Възможно е това да е период, в който се опитвате да подберете подходящ персонал, ако, пак казвам, сте на ръководна позиция. Ако сте ангажирани като служащи, тогава ще се наложи да влагате повече усилия и в физически аспект, и в комуникативен аспект, и в вариант за много пътувания, свързани с работа. Голяма част от вас могат да се заемат с по-усилена физическа дейност. Това може да са различни физически упражнения, които се стремят да подобрят общата физическа подготовка. И изглежда, че ще натоварвате доста горната част на тялото, ръцете, ще искате да развиете тази част на вашето тяло. Знакът Козирог. Много активно време, в което може да отчетете, че вашето материално състояние се подобрява. Ще бъдете доста активни в общуването с вашето семейство, не само в този кръг, с което вие живеете или го определяте като семейство, но може и в по-разширен аспект на някои от роднините, с които не толкова често общувате. Ще помислите сериозно за стабилизиране на благосъстоянието на семейството. Може би ще вземете важни решения, засягащи някакви сериозни активи. От една страна това може да са въпроси, засягащи наследство, което не е уредено от десетилетия, но сега може да намерите решение. Може да подходите по-нестандартно по въпроса, може да помислите по-творчески, но определено каквото и решение да вземете, то ще бъде с насока за добруване на вашите деца. Ще имате нужда от някои консултации, ще имате възможност да ги получите по тези въпроси, които засягат вашите финанси. Някои от вас могат да мислят за
промяна на формата на един актив да премине в друг, може да продадете нещо или да купите нещо, предвид съвременните възможности на електронните валути. Някои от вас може да са ангажирани в стремежа да увеличат материалното си състояние чрез търговия с криптовалути или подобни. Но трябва да бъдете внимателни, този период създава условия за някои недоразумения, обърквания и даже може внезапно да понесете загуба, ако не мислите благоразумно. Бъдете внимателни как говорите през този период, защото речта ви може да се проявява по-активно, даже до агресивност и това да причинява неприятни усещания на вашето семейство, на близките ви, но и на всички хора, с които разговаряте. Може да очаквате, че може да има някакъв срив на комуникациите в този период, но в края всичко ще може да бъде възстановено и да се поднови активната комуникация. Знакът Водолей. Много активност, много действие от ваша страна във всяка насока на вашия живот. Активно ще се проявявате и по отношение на външния си вид, по отношение на решения, които взимате, на всякакви действия, с които искате да се проявите, да постигнете вашите цели. Във всеки случай това ще бъдат някои решения, свързани с недвижими имоти. Така сериозни са тенденциите да решавате важни въпроси, засягащи семейното, материално благосъстояние. И въпреки, че там може да има някои неразбори, колебливости или пък така непонятност какво решение да се вземе, в края на периода, пък и след този период ще имате възможност за положително развитие на нещата. Важно е само да помните, че не бива да взимате резки, бързи решения, които са необмислени, които целят някакви бързи печалби, защото това по-скоро ще ви причини, ще бъде причина за загуби. Но активно ще общувате с вашия личен партньор, ще така изисквате неговото мнение, даже по-вероятно е вие да налагате своето, но пък и неговото ще бъде оценено по така заслуга. В този период ще бъдете активен елемент, който ще общува с всички всякакви други хора и ще действате в насока на така привличане на хора, които могат да ви бъдат сериозни партньори в бизнеса, особено ако сте ангажирани със собствен бизнес. Но дори да сте служители, ще бъдете тези служители, които в този период ще постигнат сериозни резултати, защото действат много активно и целенасочено. На първо място това е период, който ще ви даде възможност за сериозно пътуване някъде в чужбина, по-дългосрочно, ще бъде важно за вашия живот, може би сте го чакали от доста време и накрая идва енергия, която ви помага то да се реализира. От друга страна, ако пътувате за работа, очаквайте сериозна реализация там, може да се проявите сериозно, да работите усърдно и да постигнете желания успех. Това може да е свързано и с организация на много сериозна доставка или проект, който е свързан с чужбина и се изисква и вашето участие там. Бъдете внимателни, защото периодът дава силна тенденция да направите много сериозни разходи. От една страна, ако това е свързано с намерение за инвестиции, то ще бъде благоприятно, ще може да се позовавате така за дълго време в бъдеще на този разход, от който очаквате съответната възвръщаемост. Ако обаче разходът е необмислен или са повече от един разход, то може да установите, че това са след време, разбира се, неправилно похарчени средства или усилия. Тук по-скоро положителен резултат от отношения, свързани с чужбина, може да очаквате, ако те са позовани на договор с компании или личности от съвсем друга култура от вашата, от националност, която е много различна от вашата. Тогава може да очаквате, че може да получите положителни резултати. В противен случай обаче има тенденция личността на контрагента, на партньора ви да е покрита от някаква илюзия и вие да не може да разчетете тази личност до край, а това да е свързано с някакви негови тайни намерения, които за вас да носят като резултат разходи или загуби. Бъдете внимателни в този аспект,
няма нищо страшно, нищо притеснително, просто вие си познавате работата, няма да, разбира се, през този период няма да ви даде тенденция да взимате някакви решения, свързани с страна на живота, която изобщо не познавате, но просто обмислите нещата и тогава може да разчитате на много положителни резултати. Във всеки случай пътуванията или пътуването през този период ще бъдат забележителни за вас. Във всеки случай общуването с чужбина също ще бъде много знаков момент във вашия живот.